Уважаеми колеги, уважаеми представители на всички администрация, откриването Селенски съвет Ревник. Имаме го дневния ред, с който пред нас от две точки. Първата е докладна относно постъпило заявление от ДДК с одобряване от твърди подробно смисъл план, парцеларен план за обект. Нова заява свързана с стиловата за преминаване на система за съхранение на електрическа енергия с изолирана мощност 150 мегавата. И втората точка е информация за напредъка на водната криза в община Брезник и обсъждане на предстоящи мерки. Очакваме господин Отунов да се присъедини към нас. Така, преди да открия дневния ред, ще ми позволите да зачета. Аз съм ви раздал едно писмо от НАПОС, Националната асоциация на представителите на всички свети в Република България, което е относимо до, ще го зачита буквално, уважаеми колеги, информираме ви, че с решение номер 898 от 4.11.25 година Върховен административен съд отмени член 7 алинея 1 от наредба номер 6 от 18 септември 2009 година за определяне на прилежащата площ от сгради в режим на етажна собственост, квартали с комплектно застрояване, издадено от министъра на регионално развитие и благоустройство. Съдът прие, че разпоредбата на член 7 алинея 1, който възлага всички светли да определят условията, начин и контрола на поддържане и използване на прилежащите площи, надхвърля законовата делегация, издадена на министъра на член 4 алинея 1 от ЗУЕС, това е законът за управление на етажната собственост, като законът властява министър единствено да уреди реда за определяне на прилежащата площ от кмета, а не за нейното предоставяне и контрол. Освен това, Върховен административен съд установява съществени и процесуални нарушения при приемане на наредбата, на спазване на добродушевно господин Отунов, на спазване на член 26 и член 20 от Закона за нормативните актове, липса на мотиви, обществено обсъждане и вторна административна преписка. В резултат на решението ще общински наредби, приети на основание член 7 алинея 1 от наредба номер 6 от 2009 година, губят правна опора. В изменение на наредбата от НРВД общините не могат да определят реда и контрола за ползване на прилежащите площи, а кметовете могат да определят само границите по значението на тези площи по член 4 алинея 2 от Закона за функциониране за управление и на етажната собственост и член 3 и 4 от наредба номер 6 от 2009 година. И от този колеги, така да си има предвид, че следва да се спазват правилата по този така. Преминаваме към дневния ред от
Точка първа, докладна относно постъпило заявление от ЗД Група ЕООД за одобряване на проект за подробен устройствен план, парцеларен план за обект нова ВО 110 кВт за присъединяване на система за съхранение на електрическа енергия с инсталирана мощност 150 МВт, капацитет 300 МВт, разположена на имот с идентификатор 06286 501 686 в град Брезник. Кой ще взема отношение? Госпожо Иванова, заповядайте. Уважаеми дами и господа, общински съветници, с решение номер 355, протокол номер 9 от 06.08.2025 г. Общински съвет Брезник одобрява заданието и дава съгласие да бъде изработен проект за парцеларен план за обект нова въздушна линия 110 кВт за присъединяване на система за съхранение на електрическа енергия с капацитет 300 МВт, мощност 150 МВт от поземен имот 06286 501 686 до подстанция Брезник. Проектът е входиран в община Брезник с входящ номер от 28.08.2025 г. Обявена с обявление на интернет страницата на общината, обявена в Държавен вестник, публикуван е в Държавен вестник, брой 77 от 19.09.25 г. Няма постъпили възражения в законно установения срок и проектът е приет на експертен съвет в община Брезник с протокол номер 8, решение 3 от 29.10.2025 г. Имаме решение на РИОСВ за преценяване на необходимостта от извършване на екологична оценка и това е положително, че не е необходимо такова. Имаме и становище на басейнова дирекция, също положително. Благодаря ви, госпожо Иванова. Колеги, имате думата за... На вашето внимание, извинявам се, регистъра на засегнатите имоти, през които преминава трасето, започващо от поземен имот 686 до подстанция Брезник, както скица на поземен имот 686 собствени и нотариален акт на собствени. Благодаря ви, госпожо Иванова. Колеги, имате думата. Ако няма такива, благодаря ви, че може да... И аз благодаря. Ще зачитаме проекто решението. То е на основание член 21, алинея 11 от 9 семинар, член 129, алинея 2 от Закона за устройство на територията. Се одобрява проекта за ПП за обект нова ВО 110 кВт за присъединяване на система за съхранение на електрическа енергия с инсталирана мощност 150 МВт, капацитет 300 МВт, разположен новият имот с идентификатор 06286 в подстанция Брезник, като трасето започва от применени портали на подстанция Брезник и връща применени портали на нова повишаваща подстанция, находяща се в имот 0686.501.686 по кадастрална карта кадастралните страна на град Брезник, като преминава през имоти с идентификатори 06286312, 06286313, 06286313, 06286315, 0686-3316, 0686-3317 и последващите достатъчно дълги за диагностика, всичките са стопански, земеделски, ведомствени пътища. Последното е 0686-501-1426, който вече е урбанизирана територия, с обща за дължина на въздушната електропроводна линия е 1189 метра, преминаващата земеделска територия 1153 метра и урбанизирана територия на град Брезник 36 метра. Сервитут е определен съгласно акт номер 16 от 2004 година, за сервитутите на енергийните обекти. Член 7 алинея 1, приложение номер 1, като ивица ширина равна на хоризонталното разстояние между крайните проводници при максимално отклонение плюс 6 метра по 3
3 метра от двете страни приложението, тези, които са приложени към отравите по втората записка. Уважаеми колеги, в случая гласуване на това, така ще моля за концентрация да гласуваме, който е за. Благодаря ви. Против, въздържали се няма. С 13 гласа за решението по точка първа от дневния ред прието. Пристъпваме към точка втора от дневния ред. Това е доклада от господин Озимов относимото напредъка по разрешаване на водната криза в община Брезник, обсъждане на предстоящите мерки. Уважаеми господин Озимов, заповядайте. Има думата, което има община Брезник. Ще помоля за тишина. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, граждани, във връзка с етапите, които разказах какво е свършила общинска администрация и какво се предвижда да свърши за справяне с водната криза, искам да ви кажа докъде сме стигнали, за да няма разногласия, да знаете и да може, когато някой ви пита, да отговаряте. Етап 1, така наречен, изграждане на шахтов кладенец Гърло 1. Шахтовия кладенец е изграден напълно, работна дълбочина 6 метра и е включен към водопровода, който подава вода към язовир Красава. Изграден е напълно дълбокия сондаж 200 метра. В момента се полагат тръбите и се надявам до другата седмица да може да вземем проби от него и след това и той да бъде включен в тази мрежа. Гърло, което е съществуващата помпена станция, работи. Общия от 31.9. до 6 декември средно подаваното количество е 7 литра в секунда. От язовир Красава водата, която се подава е между 8 и 10 литра в секунда, в зависимост от това как спада резервуара. За това повече подробности ще ви обясни след това Георги Съдинов. Шахтовия кладенец, който е долу в землището на село Конска, също е изграден напълно. Там са 3 дренажа, един е 85 метра, другия е 40 и третия е 16 метра. 8 метра е работната дълбочина, 9 метра беше изкопа. Там се оказа, че водоносните хоризонти са малко по-дълбоко от проектното, налагаше се да се променят, но той работи. От четвъртък ще почне да работи и сондата за дълбокия сондаж там. От групата Секирна Брезник вода към момента не подаваме, защото по селата, които са по трасето, има доста аварии и сигурно другата седмица там трябва да се вземат проби, понеже този участък беше затворен и продължава да е затворен. Искам да вземем проби и да промием системата, за да може водата да не е останал манган по тръбите. Така че това на следващата сесия редовна ще ви кажа точно какво се случва. Така че от Секирна водата стига до Ноевци, даже не знам Ноевци колко ползват от нея, защото за сега техния водоизточник им стига, само от време на време допълват. Другите села от тази тръба получават вода, мисля, че са на режим заради авариите, а не заради недостига на вода в момента. Има села с по 2-3 аварии. Продължаваме преди давахме само камион на ВиК, вече плащаме машиносмени и багер. Платежните нареждания ги пращаме в ВиК, бъдат така добри да ни възстановят сумата, много ще страда. Не искам просто документацията, която ние
ние изготвихме по времето на бедствено положение и подадохме и имахме пълно съдействие от държавната администрация. Виждам, че на някои според мен не има вече сгодно, че това, което ви казах в началото на кризата, че когато изградим тези шахтови кладенци, водата ще стане нормална, да, ще бъде на режим, но няма да има проблем с питейно-битовите и качества, което надявам се, че всички са установили, че е факт. Аз това не съм си го измислил, преди да ви го кажа съм се консултирал с хора, които работят с това нещо, така че няма как да съм специалист по всичко. Узаконяването, документите се работят, подадени са на всички разрешителни за строеж имаме за всички обекти, без да минат проби и да РЗИ и да потвърдят качествата на водата. Не подаваме вода към резервоара, който подава вода за всички нас, така че гарантирам, че няма две мнения по въпроса дали водата е годна или не е годна. Самия факт, че ВиК събраха бидоните, е достатъчно показателен, че качествата са годни за питейно-битова употреба. С хилядите неща, които се налага да се занимава администрацията, поисках и една оферта, което стана малко случайно, даже господин Добринов присъства на предварителния разговор, за система за пречистване на питейна вода от манган. Това е само един разговор и те ми изпратиха офертата, датата е 10.10.25. Екомакс Био е фирмата, на мен нищо не ми говори. Само ще ви прочета, няма да ви отнемам от времето. Благодаря за това, че се отзовахте, но исках да ви говорим на извънредна сесия, а не на редовна, защото тогава има повече друга работа. Уважаеми господин Кметев, в отговора на запитването ви предлагаме оптимално решение между цена и качество с ниски експлоатационни разходи за обработка на води с изключително висока концентрация на манган. 3 грама на литър пише тук, не знам. При 9,72 кубика на час, 20 литра в секунда. Предложената технология комбинира алкално окисление с вар, интензивна аерация, ламелно оттаяване и каталитична филтрация на последвани от дезинфекция. Техническо резюме, аз нищо не разбирам, не искам да го... Тук ще зачита само: варовото мляко повишава pH до 9,5-10 и осигурява алкалност на бързото окисление на манган. Контактния реактор или джет аерация се постига окисление с въздух и контактна каталитична оксидация върху рециклирана утайка. След флокулиране сместа постъпва към ламелен утаител за отделяне на твърда фаза, отстраняване на остатъчен манган и мътност. И така, стойности: основно оборудване, силос, бункер, слейкър, варов смесител, буферен резервоар, дозиращи помпи, бърз смесител с регулатор на обороти, стоманен реактор с фини дифузиори, джет аератори, рециркулация на утайка, камери, бавни бъркалки. Бюджетна стойност евро без ДДС за една станция 1 милион 980 хиляди евро. За 2 милиона и 40 или 2 милиона и 80 евро. Това, което госпожа Костадинова в момента го прави, да, трябва да се направи реконструкция на станцията, за да се отговори на най-новите изисквания, защото тя е строена преди 2001 година. Но не знам, това за мен е много скъпо. Срок за изработка и доставка 40-56 седмици от аванси и одобрени чертежи.
плащане 50% аванс, 40% при готовност, гаранция 24 месеца, включени проектиране, производство, доставка, монтаж, изключени строително-монтажни работи, фундамент, вход и изходни колектори, електрозахранване до таблата, такси и разрешителност. По този въпрос с мангана, пак казвам, може да няма Костадинов. Искам да ви кажа, че всичките тези подписки, които само това казвам с подписките и свършвам, тези подписки, които някои така много гръмко казваха, че са за чиста вода до президентство, до Народно събрание, те явно не познават администрацията как работи. Тези подписки се върнаха в общината. И аз леко бях изненадан от това, което прочетох. Те трябваше да са за чиста вода. Само ще ви прочета какво пише отгоре върху подписите на... Значи в едната подписка, която е до президента, 81 броя подписа нямат нито постоянен, нито 306 са подписите там. Нито постоянен, нито настоящ адрес в общината, има едно лице на 15 години. Но на подписката отгоре пише: настояваме главния прокурор да започне незабавна проверка и да потърси наказателна отговорност на всички длъжностни лица, допуснали кризата. Омбудсманът да се намеси, президента и Народно събрание да предприемат действия за гарантиране на трайно и безопасно водоснабдяване, ДАНС да поеме, да провери злоумишлено причиняване или злоупотреби, не ми се чете даже. Това за чиста вода. Така. Бесилката е... Искам обаче да ви прочета един отговор от метрологията, ще намеря. Защото те ни изпратиха писмо. Метрология. Да. Национален институт по метрология и хидрология, уважаеми господин Озунов, становище по предоставена информация във връзка с валежите в района на град Брезник. Така, годишни суми на валежи. До каква степен отчетените валежи в района на град Брезник могат да се считат за релевантни и влияещи върху нивото на язовир Красава 2, предвид това, че съгласно изготвената хидрогеоложка оценка на възможностите за ползване на пресни води, района на община Брезник се класифицира като слабо водообилен, а дефинираните водоносни хоризонти са с ниска водообилност. Природните условия са основен фактор, който влияе на нивото му, и поради липсата на валежи, които да снабдяват водосборната му област, в момента е критично ниско. Отговор. В Национален институт не се събират данни за язовирите в България и не е изготвена хидрогеоложка оценка за язовир Красава. Язовир Красава е малък и с малък водосбор. Анализът на засушаването, което трябва да е на басейново и общинско ниво. Индикатори за хидроложко засушаване може да са и притоците и нивата на язовирите, но в контекста на тяхното състояние и управлението им. Тези анализи не са в сферата на компетентност на Националния институт. Би ли могло да се счита за достатъчно за достоверно твърдението на основания от предоставените от вас данни, че в района на град Брезник няма регистриран период на засушаване, да се интерпретира в смисъл, че язовира, който се намира в района на село Красава, община Брезник, се е пълнил с достатъчно количество валежни води, както всяка година до сега, не е възможно нивото му в момента да е критично ниско поради липсата на такива. Отговор. Както подчертахме и по-горе, в предоставената информация Националния институт се коментират само условия за атмосферно засушаване, тъй като от 1.1.2020 до 2025 за никакво друго засушаване не става дума и не се коментира нито състоянието на реките в района, нито нивото на язовир Красава. Национален институт по метеорология не разполага с данни от наблюдения върху реките в района на интерес.
Извън функциите и отговорностите на Националния институт е и състоянието на язовирите в страната. При пълна липса на информация за това откъде и как се пълни язовир Красава и как се използва ресурса му, не можем да правим изводи в каквато и да е посока. Доцент Лиляна Бочева, професор Снежанка Балабанова, доцент Ирена Лъчева са подписани. Така. Имаше въпрос за изграждане, кое, колко, какво. За това, което ви казах, изграденото до момента, към община Брезник не е постъпило никакви средства и към фирмата изпълнител не са извършвани разплащания до момента. Фирмата, която изгражда вътрешно водопроводната мрежа, в момента е по същия начин. Няма постъпили плащания и община Брезник не е извършвала такива относно фирмата. Когато имаме разплащане, ще ви уведомя. Министерството на регионалното развитие е органа, който превежда парите. Мога да отговоря на всякакви въпроси, ако са свързани с водата, но както и преди казах, повтарям се, и аз не исках да сменям вътрешна водопроводна мрежа в Брезник, която е полагана 1934 и 1935 година. Се наложи, защото не беше сменен. И аз не исках да сменям довеждащи водопроводи, които са полагани 50-те години, но ги подменях, защото не бяха подменени. И аз искам да си правя градинки и да се снимам, но това става след подмяна на водопровода и улици и така нататък. Дори и сега, когато се изгражда на Елена Георгиева водопровода, се откриват водопроводи от това време, които все още тече вода и които не са нанесени обаче никъде. Подземен кадастър в община Брезник не е правен. ВиК няма информация. Всичко, което правят като аварии, поне до сега няма регистър, който да съм видял, че се нанаси. Всичко, което е изградено ново, има план, одобрен и нанесен. Искам да знаете, че когато някой говори глупости по мой адрес, нямам претенции, нали, сигурно това е част от кметската институция, но когато казва, че общинска администрация не работи, просто не знам дали разбира колко ме песня. Ние правим абсолютно всичко, не сме толкова много хора и всеки един върши по 2 или 3 неща, за да може да стане, защото всички страдаме от безводието. От 2019, ако не бяхме възстановили собствеността върху кладенеца в Гърло, акт за общинска собственост и така нататък, тогава язовира беше 2 метра по-висок, отколкото е сега. Заваля, напълни се, авариите по тръбата. Не искам да влизам в такива сценични някакви изпълнения, да откопавам едно парче от старата тръба, за да видят всички колко аварии има на нея. Това е положението, всички сме в него. Да, неприятно е, режим, съгласен съм, но ако не беше почнато това от преди 5 години, нямаше сега да може да се справим толкова бързо. Аз имам чувството, че има някои хора в тази община, които не искат да има вода, не искат това, което говоря да е истина, но аз не мога да ви говоря пред вас и останалите да говорят глупости. Ако на някой визията има, че Брезник трябва да се превърне в един прекрасен хотел, да бъдат убедени, че моята не е такава. Значи ще работиме някъде, ще идваме да преспиваме, така ли? Добре, само че аз живея тук и мисля да живея тук, докато няма да има бизнес, няма да има нищо. Не го разбирам това. Има проблеми с водата, ще ги решим, колкото може. Дали по този начин, дали с тръба от язовир Студена, дали това засушаването е факт. Ако беше само Брезник, приемам, но това не е само Брезник.
Не искам никой да си мисли, че в общинска администрация някой седи или само гледа, не знам кой какво си мисли. Но доста хора са минали през общинска администрация. Преди да се включат в протестите. Не знам как не искам да влизам в полемика относно отношения, взаимоотношения и така нататък. Налага ни се по една или друга причина и в личния живот да се срещаме и да контактуваме. Не може самоцел и реваншизма на някого да лъжат и да заблуждават хората. Аз, ако съм искал, когато така наречените проби с арсен излязоха, знаете ли какво можеше да направя? Да изкарам един списък къде е тази проба. Защото тогава само лези и само на едно място бяха намерили такава проба. Можеше много да интерпретирам по темата, бъдете сигурни, но това не е целта на никого от нас. Или бактерии в дом някъде и така нататък. И някой да пита след това служители на РЗИ или на ВИК или който е колко пари ви дават да изкарате пробата чиста. Това граничи с много спешно посещение при някакъв лекар. Не виждам смисъл от всичко това. Какво им допринася? Не го разбирам. Аз така не го разбирам. Решаването и излизането от криза, всичко, което е направено, е съвместно и с не само администрацията, и вие. Нищо нямаше да стане, ако вие не сте се съгласили, не сте взели решение и така нататък. Аз не знам как си го представят някой това. Пак казвам, тези хора не са наясно как работи администрацията. Държавна, общинска администрация как работи. Връщат се в едни други времена, ама ние отдавна са назад в историята. Сигурно и историята не я познава. Още веднъж ви благодаря. Лек ден от мен. Благодаря ви, господин Озунов. Колеги, имате все пак възможност за задаване на въпроси допълнително към господин кмета за пояснение, ако желаете, разбира се. Не виждам желаящи. Да, господин Огнев, заповядайте. Въпросния домен филтър при цяла станция за пречистване на манган. Тук казвате, че говорим за 20 литра в секунда, което според мен е половината от това, което ползваме в... Даниела Костадинова, моля се, нека Даниела Костадинова ви разкаже повече. Аз това наистина не го виждам. Практика 2 милиона за нещо, което ще ни свърши работата от евро. Това се жава. Това ли си? Госпожа Костадинова да заповяда. Много нататък има с пречистването на манган. Да, думата на госпожа Костадинова. Тя ще поясни. Има и лайф на тази сесия, тъй като хората не могат да гледат и се казаха важни неща. Защо няма лайф? Защото YouTube са блокирали страницата на община Брезник, което не е техническа грешка от страна на администрацията. Това не е. Профила на община в YouTube е блокиран. Защо се чуят някакви неща? В момента се води запис. Води се запис, който ще бъде качен на сайта на община. Уважаема администрация, уважаеми господин кмет, уважаеми граждани на град Брезник. По отношение на офертата, много оферти могат да се вземат, но едно е ясно. По теория мангана се пречиства трудно. Пречистването и трудността идва оттам, че той се отлага, както многократно съм казала, той има много отрицателни последствия върху водопроводната система. Той се отлага във водопроводната мрежа и след което с години може да остане там и да се изважда постепенно. Това, което предлага колегата, е нещо, което
с малко повече прави линия горе, за да изчисти мангана и арсен. Тоест пътят технологични е същия. Не варуваме, тъй като 5 атома на суровата вода е достатъчно, за да може да се извърши процеса на отреяване. Предокислението не го извършваме с въздух, извършваме го с калий перманганат. Аерацията е специфична за отпадъчните води при чистването и е силно надценена, особено що се касае до пречистване на питейни води. Колкото до всички спекулации по отношение на пречиствателната техника, поясних, че за такива пречиствателни станции има наредба, която визира стъпка по стъпка какви са съоръженията, които бихме могли да използваме, и стъпка по стъпка визира какви са реагентите, които биха могли да се използват. Така че тази наредба задължава всички, които проектират пречиствателни станции и всички, които експлоатират пречиствателни станции, да се съобразяват с нея. Това е наредба номер 2 за проектиране, изграждане и експлоатация на ВиК системи и съоръжения. До тук с мангана смятам, че се справихме много добре, както с мангана, така и с арсена. Специално за арсена използвахме неща, намерихме правилното решение, което с колегата физик, с който работихме съвместно, мислиме да го патентоваме. Поради тази причина няма да навлезам в подробности. Но всички реагенти, които са използвани, са одобрени от Министерството на здравеопазването, имат разрешително. Тези разрешителни са предоставени на регионалната здравна инспекция и няма никакви притеснения в това отношение. Сега ми иде въпроса, значи то винаги ще има злоупотреби, изказвания от хора, които недоумявам защо претендират за експертиза, тъй като няма такава експертиза. Не смятам да ги коментирам. Времето ще ги коментира. Минава време и истината винаги излиза. Тя върви много по-бавно от лъжата, но и до момента, в който истината излиза. Така че времето е това, което ще направи своята категорично заключение. Проблема обаче, искам да ви кажа, проблема в момента не е в качеството, проблема е в количеството. Тъй като кой каквото и да си говори, нещата не се подобряват съществено. Ние използвахме всички възможни на теорията и практиката решения. От 24-та година е включен подземен ресурс. Сега е включена вода и от ГЛ-1. Но това е крайно недостатъчно. Както каза господин Озунов, работим с подземен ресурс 6-7 литра в секунда и добавяме от язовира, управляваме водата от язовира в зависимост от нивото на резервуара на изход, за да не останете без вода. Средно 10 литра в секунда, стигали сме да намалим до 5 литра в секунда. Независимо от тези мерки, изолира се покачва твърде бавно. Към момента към 12-11 ние се намираме на кода 810,334
и обема ни е 716 240,4, включая мъртви обем. Тоест полезния обем е 271 240,4. Кой каквото и да си говори и да се упражнява на тема метеорология, хидрология, метеорология, притоци няма. Язовир Красава е разположен на река Грозка и се допълва водата от посредством помощна деривация от река Конска. Река Конска почти всеки ден наблюдаваме състоянието на подхващането. За съжаление, вода няма. Ние сме обект на много чести проверки от страна на всякакви институции, предвид добрата писмена дейност на хора, заинтересовани от своето появяване. Театрално, както казах преди. Всички проверки, които са направени на дружеството, констатират много добре поддържане и добро състояние на техническите съоръжения, на санитарно-хранителните зони и констатират, че вода след яза и отдаятелите на водохващането от Билинци в реката не постъпва, защото няма вода. Няма. Ще ви зачета валежите. 25-та година. Това са данни, искам да подчертая. Ние имаме такава автоматизирана станция, която отчита както котите, така водното ниво, така и валежите и дава информация, изпраща. Тя е интернет базирана и изпраща информация на всеки час. Месец януари 3 литра на квадратен метър. Нали, 3 литра. Февруари 4,6 литра на квадратен метър. Март 35 литра на квадратен метър. Април 47 литра на квадратен метър. Май 85,2 литра на квадратен метър. Юни 31,2 литра на квадратен метър. Юли 6,6 литра на квадратен метър. Август 30,8 литра на квадратен метър. Септември 30 литра на квадратен метър. До тук язовира върви с сантиметър винаги надолу. 10-ти месец нещата имат глътка въздух с 152,8 литра за квадратен метър и моментално има покачване на язовира. И 11 месец до сега са 20 литра на квадратен метър. Това е реалното положение, което е доста притеснително, но остава надеждата тези месеци да има дъждове, да има снегове и да преминем в един по-нормален режим на работа. Говоря за пирно водоснабдяване, тъй като пирно водоснабдяване ще получите вие съвсем скоро и доклада ми за 3-месечето. Работи на загуба. И работи с 50% намалели приходи и работи с увеличени разходи, тъй като всичкото това, което говорим за пречистване на мангана и арсена, това струва пари. Ако имате някакви въпроси, бих могла да ви отговоря. Колеги, заповядайте. Само като достатъчно действително ли това, което го предлагат, за достатъчно да почисти водата на
Значи, недостатъчни са данни, така такова беше и заданието, това не е достатъчно. 10 литра в секунда са това режимното водоснабдяване. Да, 20 литра в секунда осигуряват ето това режимно водоснабдяване. Сега, както казах, ние правим същото в съществуващите съоръжения. Нали, с този ресурс и го правим с много ниски разходи. С възможно най-ниските разходи го правим. Сега, тази пречиствателна станция безспорно има нужда от реконструкция и ще предложа на общината и на общински съвет, но все още нямаме готовност да дадем предложение, ценово предложение, нали, кои съоръжения да бъдат реконструирани и модернизирани, така че тази пречиствателна станция да отговаря на изискванията. Макар че и сега мога да ви кажа, че вчера мерих, почти всеки ден мерим водата на изход от резервуара, мътността е 0,2 металометрични единици, като изискването по наредба 9 е не повече от една металометрична единица и 0,3 металометрични единици до 95% от пробите. Смело мога да кажа, че нито една пречиствателна станция в България, освен тази, при реагентна обработка, повтарям, при реагентна обработка, не постига такава мътност. Това е от мен. Благодаря ви, госпожо Касеева. Други колеги не виждате. Благодаря защо веднъж. Благодаря. Колеги, искам преди да приключим, все пак това е доклада за господин Кметов се старался да напише. Докладът беше обзорен по моя скромно мнение. Също благодаря госпожа Косинова за дадените от нея пояснения и отговори на въпросите, най-вече на господин Огнянов. Все пак за да спазваме правилата, предлагам да се вземе решение, което да бъде основано на член 21, алинея 23 от ЗНСМ, именно всички съвет Брезник, да приеме за сведение доклада на кмета на община Брезник по напредъка по разрешаване на водната криза в община Брезник и влизането, т.е. и предприемането, набразването, т.е. на предпрещите мерки. Набразването на предпрещите мерки. Разбира се, господин Кмет, заповядайте. Трябваше да повече време. Вижте, аз искам всички да знаят, че когато някой ви предлага да се подпишете някъде, първо вижте за какво трябва да се подпишете. Нали? Защото след това, по начина по който се събират, това, което видяхме, по начина по който се събират, и това са лични данни, 3 имена са си лични данни, вие си давате имената, кой, къде, след това какво прави с тях. Вижте за какво трябва да се подписват. Аз много отначало се чудех защо никой на мен не ми предлага да се подписвам като за чиста вода, но както виждате разбрах след това. Вижте за какво искат да се подписвате и тогава да се подписвайте. Защото не ви спестих ви отговори от Комисия за защита на лични данни и кореспонденцията няма смисъл. Аз не искам да правя сензация от това, че някой си подхранва егото. Много моля и когато някой ви пита, първо му казвайте да вижда под какво се подписва, защото тези подписи след това може да отидат на много места и човек да не разбере. Гледам, че и в Европейската комисия, ама дали там са подписите, които не знам, не искам повече да говоря. Благодаря, господин Огнянов. Това вече е въпрос на моята бъдно така съчинение на личната преценка и на възпитание, може би. И на отношение. Така, колеги, да ви помоля да гласуваме така направеното от мен предложение за решение, ако сте съгласни, разбира се, ако има някакво предложение за друго допълнение на идеята. Не виждам, който съгласен мога да гласувам общо. Благодаря ви, 12 гласа за. Госпожа Лена Симеонова извън залата за протокола. И поради изчерпване на дадения ред за крайното заседание, като ще помоля колегите от работната група по именно по водната криза да стават в залата. Благодаря, гледам на всички.